Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Днес Православната църква почита светите мъченици София, вяра, надежда и любов. На днешния ден се отдава почет и на добродетелите, които те олицетворяват в живота на християните. Мъдростта, вярата, надеждата и любовта. Според преданието, през втората половина на II век в Рим живяла благочестивата християнка София. Трите й дъщери носели имената на християнски добродетели – вяра, надежда и любов. Благочестивата жена ги възпитавала в любов към Исус Христос. Майката и дъщерите й не скривали своята християнска вяра и я изповядвали открито. Наместникът на Антиох донесъл за това на император Адриан, който заповядал да ги доведат веднага при императора. Когато те дошли, всички присъстващи се изумили от спокойствието им, сякаш са ги повикали на светло тържество, а не на изтезание. Адриан се опитал да ги убеди да пренесат жертва на богинята Артемида, но младите момичета останали непреклонни. Тогава императорът заповядал да ги изтезават жестоко, а майката била принудена да гледа нечовешките страдания на децата си. Но тя проявила необикновена сила през цялото време. Трите момичета били убити по време на изтезанията, а императорът разрешил на света София да вземе телата на дъщерите си и да ги погребе. Три дни след кончината на децата си умряла и майка им, която също била погребана при тях. Църквата почита и света София като мъченица, защото като майка тя изживяла със сърцето си ужасните мъчения за Христа на своите дъщери. Мощите на светите мъченици София, вяра, надежда и любов почиват от 777 година в Елзас, Франция. Днес имен ден празнуват всички, които носят името вяра, любов, надежда, София, Верадин, Верин, Драган, Драго, Драгомир, Люба, Любен, Любомир, Любомира и Севда. Днес празнуваме и деня на град София. Сега и към водещите новини. Лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров съобщи пред журналисти какво е решено на коалиционния съвет при премиера Бойко Борисов. Председателят на Комисията за регулиране на съобщенията Росен Желязков е новият кандидат за министър на транспорта. По думите на Сидеров, коалиционните партньори са обсъдили и ветото на президента Радев, както и увеличението на бюджетните заплати в началото на следващата година. Честит празник на всички, вяра, надежда и любов. Тук сме двама представители на Коалиционния съвет, тъй като решихме по споразумение така, съвета упълномощава един или двама души да кажат какви са решенията на Коалиционния съвет. В случая ние разгледахме няколко теми основни. Едната от тях е свързана с първия учебен ден. И това е така, една добра новина за всички родители. Има решение да се осигурят шкафчета във всяко училище за сметка на бюджета, тъй като стана въпрос за това, че учениците в първи клас се оплакват от тежките раници, учебниците трябва да се стоят някъде. Тоест ще бъдат обзаведени всички училища, са абсолютно всички деца с шкафчета, така че да могат да не се товарят толкова много. Имаме една новина за увеличаване на заплатите на държавните служители от 1 януари с 10%. Това също е одобрено от Коалиционния съвет. Името на новия транспортен министър също така е ясно вече. Това е Росен Желязков, който е технократ. Той е много добре запознат с технологиите, на информационните технологии. Това, което е необходимо и за съставяне на електронно правителство. Той ще бъде новия министър на транспорта. Така, минаваме към и още една тема, която е от така концептуалните, трайните теми. Коалиционният съвет реши всеки месец да има допитване до министрите, до всички министри и да излизаме пред вас, пред медиите, обществеността с ясно отчетни данни, какво е свършено и какво предстои да се прави. Да стане по-ясно каква програма следваме. Значи ние имаме тази програма, ние следваме, но знаете, в ежедневието и в потока на събития, които се случват, понякога се губи погледа, остротата. Затова ние всеки месец ще правим едно представяне, отчет, може да се каже, пред народа, в който ще казва министрите един по един какво вършат, какво не са свършили, какво е изискване от тях. Оттам
следващите стъпки, това, което смятаме, че е важно, това, което е свързано с най-важните проблеми на България, с доходи, с икономика, с социалната сфера, с пенсии, с образование и здравеопазване. Стъпките, които се правят непрекъснато, всеки месец, за да бъде по-ясно, за да бъде по-добре представено на хората, да не се губи свършеното. Защото сега стигнахме до извода, че да не се повтарям, в потока от информация понякога губим. И стигаме до актуалния момент. Става въпрос за указа на президента, за освобождаването на Младен Маринов като главен секретар на МВР. Този случай, така да го кажа разговорно, се позаплете. И в коалиционния съвет днес стигнахме до извода, че липсата на диалог или не разбирането понякога, недобрата комуникация между институциите не е добре. Това е лошо за държавата. В случая ние предлагаме, коалиционен съвет е този, който всъщност, така да се каже, на върховният орган, който би трябвало и налага политиката и на правителството. В случая ние предлагаме на господин президента, на господин Радев, да направим среща, в която да се изяснят абсолютно всички обстоятелства, свързани с освобождаването на господин Маринов като главен секретар. Кое точно не е съгласувано? Какви точни мотиви се искат и така нататък? Всичко това ние сме готови да го представим, за да няма съмнение у президента, че нещо се върши през неговата глава или извън неговото съгласие и одобрение. Аз лично мисля, че това е най-добрият начин да се реши въпроса. Другото е напрежение, другото е ескалация на конфликт между институциите. В никакъв случай това няма да е добре за държавата като цяло. Правим това предложение неофициално и чрез вас, възможно и писмено да бъде направено. Очакваме отговора на господин президента в удобното време, удобното място, когато, както каже, ние сме готови за среща и за изясняване на абсолютно всички обстоятелства, включително и с присъствие на високо авторитетни юристи, които да разтълкуват всеки детайл от процедурата. Понеже се оказа, че има нужда от тълкуване в случая. Днес е първият учебен ден. Близо 60 000 са първокласниците тази година. По нови програми ще учат децата от 3, 7 и 10 клас. Осигурен е нормален учебен процес за откриване на учебната година във всички 2367 училища и 1844 детски градини в страната. В това увери заместник министърът на образованието и науката Таня Михайлова. В няколко училища ще продължат ремонтите и след 15 септември, но това няма да пречи на провеждането на учебния процес, а там, където ремонтите са по-мащабни, е осигурена възможност да се провеждат учебните занятия в други сгради и училища. През тази учебна година националното външно оценяване за 7-ми клас ще бъде за първи път по новите учебни програми. Михайлова уточни, че най-много учители в момента се търсят в София, Пловдив, Пазарджик по предметите английски език, математика, информационни технологии и природни науки. Амбицията на Министерството на образованието и науката била до края на годината във всяко училище в България да има безжичен интернет, което ще спомогне за използването на модерни ресурси. Първият звънец удари в над 2350 училища в страната. В София отвориха врати над 250 училища, в това число общински, държавни и частни. Близо 60 000 са първокласниците тази година. Новата учебна година започна и в столичното 133-то средно училище Александър Сергеевич Пушкин. Ето какво заяви пред камерата на телевизия Алфа директора на училището Даниела Борисова. Настроението е приповдигнато. Поздравявам цяла България с откриване на учебната година. Нашето училище е готово. Посрещаме и първолаци, и всички ученици в едно бутиково училище, може да се каже. Тук кабинети има по руски език, по френски, по английски. За малките са кабинети приказки. Всички са добре дошли. Какъв беше интересът към вашето училище за новата учебна година? И тази, както и предходните години, ние просто се ползваме с един невероятен интерес. Лошото е, че това, че не можем да приемем всички, които желаят да учат в нашето училище, но
все пак, ние сме в топ 10 на София и 12 в България. Мисля, че е един страхотен успех. Какво ново да очакват учениците през тази нова учебна година? Ние залагаме и на традициите, има и много неща, много новости, така че всеки един, който иска да се реализира, а и животът го доказва, че ние произвеждаме един висок интелектуален труд. Всички, които желаят в това училище, могат да успяват. Последен въпрос, какво бихте пожелали не само на учениците, но и на родителите им? На всички бих пожелала здраве и нека да минем в трите неща, които са символ в днешния ден. Вяра, надежда и любов. Честит празник, София! Към присъстващите с приветствено слово се обърна и Робърт Шестаков, съветник в Руското посолство, представител на Министерството на образованието и науката на Руската федерация. Драги ученици, уважаеми родители, ръководство на училището Александър Пушкин. От името Руското посолство, от своето сърце, най-сърдечно ви поздравявам с началото на нова учебна година. Заедно с всички знания, което е най-важното в вашия живот, ученето на руски език, на великата руска култура и сигурен съм, че ще заема достойно място във вашето обучение. И бъдете сигурни, че Руското посолство и всички нашите организации ще полагат всички усилия да ви подкрепят в тази благородна дейност. Още веднъж поздрави! Да. И по традиция имаме подаръци, които ще заемат достойно място във вашата библиотека. Нашите книги. Ето какво пожела на учениците и родителите общинския съветник от политическа партия Атака в столичния общински съвет Станил Станилов. Господин Станилов, обърнахте се към учениците на 133-то СУ Александър Пушкин. Какво им пожелахте? Пожелах им да слушат учителите си, защото те ще ги заведат в света на възрастните. Пожелах им да учат, да се образоват и да помнят, че България е нашия дом и само ние можем да си я подредим такава, каквато искаме да я виждаме. А това ще стане само ако учат добре. А какво бихте пожелали на родителите? На родителите бих пожелал да подкрепят мечтите на децата си. Това първо. Второ, на родителите бих пожелал те също да си припомнят, че България е нашия дом и че никой няма право да ни казва как да я подредим. И че ние трябва да я направим такава, каквато ние искаме да бъде и каквато на нас ни харесва и в каквато искаме да живеем. А не някой друг да ни казва каква трябва да бъде България. Благодаря ви. Това исках да пожелая на всички. Честит празник и на тези, които празнуват първия учебен ден, на тези, които празнуват Денят на София. В крайна сметка, Денят на София, това е денят на мъдростта и на вярата, надеждата и любовта. Но аз искам да припомня, че старото име на София е Средец. И нека всички с общите си усилия да превърнем София и да превърнем България в съсредоточие на мъдростта, на вярата, на любовта и на българските традиции. Нека да бъдем наистина център. Легендите на българската естрада Васил Найденов и Богдана Карадочева станаха почетни граждани на София. Това се случи по време на тържествено заседание на Столичния общински съвет на празника на града. По време на празничната сесия изказване направи и общинският съветник от квотата на Атака в Патриоти за София Станил Станилов. Уважаеми колеги, почетни граждани, гости, уважаеми журналисти, днес празнуваме Денят на мъдростта, на вярата, на надеждата и на любовта. Старото име на София, българското старо име на София е Средец. И нека всички ние да се опитаме в този общински съвет да направим София наистина средище на мъдростта, на вярата, надеждата и любовта. Нека да го направим средище на българския дух, на българските традиции и обичаи. Нека да си припомним всеки един път, когато вършим нашата работа тук,
че София е нашия дом, така както България е нашия дом, и само от нас зависи да го подредим така, както се харесва на гражданите на София и на всички нас. Иска ми се тук всички да запомним, че ако ние си свършим работата тук така както трябва, може би един ден за нас ще напишат така както са написали за един велик български владетел. А именно, човек дори добре да живее, умира и друг се ражда. И нека роденият по-късно, когато гледа направеното от предишния, да си спомни за този, който го е построил. Честит празник на всички! С нами Бог, да живее България! Пикът на програмата по време на тържественото заседание на Общинския съвет бе връчването на званията «Почетен гражданин на София». Най-колоритните и заслужили имена в тази графа бяха легендарните български певци Васил Найденов и Богдана Карадочева. Абсолютно никакъв смисъл няма да ви я представям. Всички сме израснали с нейните песни, всички знаем нейните песни. Аристократът на българската поп-музика, госпожа Карадочева, споведе. Благодаря на госпожа Фандъкова, на господин Герджиков, благодаря на всички, които са гласували. Ами, аз много обичам София. Много обичам квартала си, обичам улицата си и си мисля, че всеки град има свой аромат. Липите в София са нещо незабравимо. А когато цъфнат кестените, мисля, че по-красиво място в света няма. И както имаме най-емблематична песен за София, накрая «Ти София моя, любов и тревога». Благодаря ви много. Едва ли има човек, който да не знае неговите песни, аз знам абсолютно всички. И то на изуст. Искам да благодаря на Общински съвет и на госпожа Фандъкова за доверието. Ми струва ми се, съм длъжен да се извина пред хората от озеленяването, защото през последните няколко години непрекъснато им досаждах и победих, така че на Витоша 150 всичко е засадено с бели брези. Малко ли много, това може би една от причините да бъда тук в момента и да съм допринесъл с озеленяването. Благодаря ви за доверието и надявам се да има още брези. Във връзка с началото на учебната година в училищата и предстоящия старт на академичната година във висшите учебни заведения, БДЖ Пътнически превози ЕООД предоставя намаление с 50% от редовната цена на билети във втора класа на всички учащи на възраст до 26 навършени години. За да могат младите клиенти на националния железопътен превозвач да ползват тази отстъпка, е необходимо да си закупят железопътна карта учащ. Картата, с която се предоставя намалението, се издава във всички железопътни гари и бюра в страната срещу снимка и уверение от съответното учебно заведение. При предоставяне на снимката и необходимия документ, картата се издава веднага на място. Цената на железопътната карта учащ е 1 лев и е валидна от 1 октомври до 30 септември на следващата година. БДЖ Пътнически превози ЕООД предлага 75% намаление от редовната цена на билетите за организирани групи от минимум 10 души. За целта е необходимо да се предостави писмо и поименен списък в 2 екземпляра с посочени дати на раждане на участниците в групата, заверени с подпис и печат от учебното заведение. В интернет бяха публикувани кадри от прихващането на израелски ракети от сирийската противовъздушна отбрана. По-рано беше съобщено, че Сирия е отблъснала ракетна атака на военновъздушните сили на Израел в покрайнините на международното летище в столицата Дамаск. По предварителни данни няма загинали и ранени, като експлозиите са предизвикали само материални щети. Израелската армия отказа да коментира информациите, че стои зад нападението. Израелските въоръжени сили многократно нанасяха ракетни удари по различни позиции в Сирия. През септември бяха ударени военни обекти в Тартус и Хама. Сирия и Израел формално са в състояние на война от 1973 година, но въоръжени стълкновения бяха изключително редки преди избухването на войната в Сирия.
Убийството на лидера на Донецката народна република Александър Захарченко е извършено със съдействието на западните специални служби. Това заяви изпълняващия длъжността ръководител на ДНР Денис Пушилин, цитиран от руските медии. Пушилин подчерта, че терористичният акт е извършен с участието на пети отделна департамента по контрразузнаване на Службата за сигурност на Украина. Анализът на остатъците от взривното устройство е показал наличието на високи технологии, които по-рано не са били използвани от украинските спецслужби. По думите на Пушилин, тези данни сочат, че терористичният акт е бил извършен с помощта на западните специални служби. Той добави, че Русия помага за разследването на терористичния акт. По думите му, органите на реда в Донецк имат разбиране за това, кой е извършил покушението. Един човек беше задържан, който е дал пълни показания, поясни Пушилин, като подчерта, че задържаният е служител на Службата за сигурност на Украина. Припомняме, че на 31 август в резултат на взрив загина лидерът на Донецката народна република, 42-годишният Александър Захарченко и неговият телохранител. Други 11 души са били ранени, сред които с тежки рани и министърът на финансите на ДНР Александър Тимофеев. Властите в републиката признаха инцидента за терористичен акт. Москва и Токио търсят консенсус по въпроса за мирния договор, въпреки факта, че всяка от страните има своите граници. Това заяви говорителят на руския президент Дмитрий Песков в интервю за телевизия Русия 1. Песков каза, че двете страни признават липсата на мирен договор за голям проблем и никой не се отказва от намерението да продължи преговорите, за да се постигне консенсус. По думите на прес-секретаря на президента на Русия, преговорите ще продължат. Ясно е, че всяка от страните по силата на вътрешните съображения, поради други причини, има свои собствени ограничения и съществуват свои нюанси в подходите. Но стратегически Абе и Путин са потвърдили намерението си да работят за мирен договор, каза в заключение Песков. Припомняме, че на 12 септември в рамките на пленарното заседание на Източния икономически форум във Владивосток, руският президент Владимир Путин предложи на Япония да сключи мирен договор с Русия до края на годината без никакви предварителни условия. Специално за агенция ТАСС от Японското външно министерство са заявили, че Токио наистина възнамерява да води преговори с Русия за сключване на мирен договор след решаването на териториалния въпрос, като тази позиция остава непроменена. От десетилетия двете страни водят спор за южната част на Курилските острови. Припомняме, че след края на Втората световна война архипелагът е бил включен в състава на Съветския съюз. Япония претендира още за редица острови, над които Русия има пълния суверенитет в съответната международна правна рамка и не подлежи на съмнение. Великобритания не може да наложи санкции на Русия заради случая Скрипал, докато не излезе от Европейския съюз. Това съобщи на членовете на парламента британският заместник-министър на вътрешните работи по въпросите за сигурността Бен Уолъс, цитиран от световните медии. Въвеждането на новите ограничителни мерки срещу Русия могат да бъдат наложени едва след 2 години, тъй като преходният период на Брекзита ще завърши в края на 2020 година. Прекъсването на санкционната политика на Лондон е свързана с неговите намерения да използва ограничения срещу Руската федерация съгласно изменението Магницки, което беше прието от властите през май месец тази година, поясни Уолъс. Изменението Магницки няма да влезе в сила, докато Обединеното кралство не излезе от Европейския съюз. Експертите от своя страна отбелязват, че сега Обединеното кралство трябва да съгласува ограничителните мерки с общата позиция на Евросъюза. А новите санкции срещу Русия могат да бъдат сходни с американските или още по-тежки. Завършваме с една хубава новина. Днес рождения си ден празнува Волен Сидеров младши. Точно преди 3 години на бял свят се появи първородният син на лидерът на Атака Волен Сидеров и неговата половинка Деница Сидерова. Родителите избират името Волен, защото бебето се ражда в деня на Света София и трите дъщери – Вяра, Надежда и Любов. Първите им букви В, Н и Л са вплетени в името на младия националист. Телевизия Алфа честити празника на гордите Волен Сидеров и Деница Сидерова, а на малкия рожденник пожелава да израсне енергичен, смел и бореше за националната кауза също като своите родители. Така завършва и днешната емисия. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на Жълтите павета. От мен и целият екип, спокойна вечер!